Здравейте, днеска имам едно видео, което ще оправя тази цялата стайка и нека да започваме. Първо тук трябва да оправим всичко. Оправихме го. Сега ще седна и тук всичко трябва да се оправи. Ето оправихме тук. Тук сме готови. Сега тук. Ето готови сме и тук. Сега е време на столовете. И тук сме готови. Сега е време за най-трудната част. Леглото. Готово, оправихме леглото. Сега тук да махнем всичко. Махнаме всичко. И сега е време малко да го преместим. Ето го и шкафчето, което го преместихме. И сега е време да сложим тази лампа. Ето. Това как се направи тук, бе? Време да го... Ето го. Сега трябва да го преместим на леглото. Ето го. И вече оправихме цялата стая. А е време да закъсим това нещо. Айде! Айде! Оправихме цялата стая. Чао!